Зрели всички, които ме гледате, аз съм Знака и днес ще играем Minecraft епизод първи, да се енчантваш работи. И днеска съм ви приготвил един хубав сървър. Имам си Iron Golem, имам Anvil, имам Enchanting Table. Каквото е нужно, имам да ви кажа. И сега днес ще атакувам, ще търся животни за убиване и там нататък ще видим какво ще правим. Да видим колко ще се развиваме. Аз съм се развил бая, но по-хубо да се развива още малко. Ей, вижте ми скина, какъв е готин. И аз да си ги сложим. Не са енчантвани, но и сега ще ги енчантна и тях и ще е готов. И днес ще потърсим скелети за убиване. О, малък зомби! Пидерас! Както виждате, тези малки зомбите не горят. Майка им дева, такива гадни простаци. Аз умирам, ай. Омага, те малки зомбита. Как бързо тичат само. Гей. Сърва я е бая готин гора. Оу. Наистина трябва да ям. Ох, имам храна. Мамо, дай го. Ох. Само това ли беше? Оф, нямам други работи, мисля, че. Сега какво направим, ле? Сега трябва да излезна да бия неща, ле? Уау, тук съм си токол! Бах ти късметлива се съм. Аж. Стигава. Ох, готов съм. Сега. Ей, Iron Golem, за кого стоиш танка? Сега момента влезнах в бак, хора. Омага. И бати, бе. Бати, гадното. И батерията ми свършва. Добре, хора, ще се видим на втори епизод. Довиждане.